Че бе, тук са войниците. Октомври качета 2005 година, еде ги. Да ги хваниме. Тази страна да застанем и на болница на стик. Айде, кажете нещо по повод акцията, зимската акция. Чекай малко, къде е на болница? Дева на Жико, пусти му да си И мене. Море, сега ще симни се доле, бе, а не... Кажете нещо по повод акцията. Джоше, кажи нещо, брате. Много хубаво. Много ми беше с него, много. И мене. Да не е он. Моля да има... Тук сте могъл да... Тебе да ти е бъма. Браво! Коки! Шо правите, арнелите? Поздрав до четта! Како? Айде, пак кажа, дойте у негото, пояче е фала на работа. Ай, другата година негото на войса ще служи. Айде!